Сара е родена и израснала в Пловдив. Завършва техникум по облекло, а на май с профил фризьорство. Работи като певица професионално от 2000-та година. Пяла е в Турция и в Гърция. Сара е една от малкото изпълнителки, които са работили в най-оборотните бузукита. В момента тя пее в столичен клуб. Твърди, че има предложения за договори от водещи музикални компании, но е отказала на всички с предтекст, че мястото, на което е сега, е достатъчно добро поле за изява. Така. Здравей, Сара. Здравей. Ти поради каква причина името ти се обвързва с футболисти? Ами... Как така се случи това нещо? Бяхме им на Нова година и оттам вече тръгна. Пяла си им на Нова година? Да. За познанство, нали? Само си пяла, не си свирила, в смисъл? Не ти само пееш. пея и така. Да. А иначе, по принцип, харесваш ли футболистите? Падаш ли си по тях или? Като хора или? По принцип. Може би имаш някакво влечение към футболисти. Именно Не, това просто принцип. Нямам влечение към футболистите. А към какво имаш Като влечение? хора, като приятели, аз ги приех като лични мои приятели. Те са идвали там, където и пея сега, и някои от тях. И просто не са интелигентни хора. Някои от тях не. Повечето не ги познавам. Повечето не ги познаваш. Не си мечтала, примерно, като малка, да си имаш гадже футболист и нещо? Не, аз това не го одобрявам като професия. Поне за сега. Така ли? Защо? Особено за връзка няма как да се получи. А защо? Понеже те са постоянно някъде и са ангажирани. А ти искаш, ако имаш връзка, да си е до тебе? Да, аз обичам да обсебвам хората. Да обсебваш хората? Да. Да знам какво се случва постоянно, такива неща. Значи, ако някой ти стане гадже, да очаква да виси на телефона по цял ден, да? Да, да ми праща снимки, смс-и. Да ти праща снимки и смс-и? Такава съм. А защо е това нещо? Защо е това обсебване? Не знам, майтапиш се. Майтапиш ли си? Много ясно. Да. Говори се... Аз нямам време, доколкото трябва да се наспим и пак на работа. И трябва да се пее. Да. То няма време за обсебване. Да се свири. И свири ми, да. И свириш. Понякога и свириш. Да, народ. Когато каквото дойде, викаш. Каквото кажат клиентите, защото нали сме да забавляваме клиентите. Това трябва да става. Аз по принцип съм на това мнение, че ако не се забавляват клиентите в заведението, аз където съм пяла, за мен е най-важно хората да почувстват, че на мен ми е весело и на тях да им бъде. Весело ли ти е винаги, всеки път, защото ето и аз съм нали така горе-долу в някаква такава професия, дето всеки ден трябва да си на работа, а пък не всеки ден е весело. Да ти кажа честно, и момент не преди да излезе на мен да работим, не ми е чак толкова весело, обаче като видиш хората, че се забавляват и то просто всичко изчезва и става много весело. Става ти весело. Между другото, единствено работа така ми запълва ежедневието с по-весели неща. Гаджетата натъжават ли те? Моля? Гаджетата натъжават ли те? Не. Не обръщам Защото внимание. каза, че само работата те изпълва с весели неща. Да. Явно, че всичко друго те натъжава, примерно. Не, просто ми е безинтересно. Кое бе? Понеже имаме повече внимание вечер и през деня искаме да сме си по-самотни, така. Да. И това ти стига? Да. Вниманието някой, ако иска, трябва да идва на работа да се забавляваме, иначе не. Добре, продължаваме след рекламата по Нова телевизия. Така, може ли една руса дама, нека да я наречем така, да пази по-добре на вратата от Ники Михайлов? Това го изяснихме преди малко. Сериозно, имало ли си някога такава влечение към спортна кариера, нещо да се занимаваш ти? Специално към спорт никога. Винаги съм искала да съм в сферата на забавлението, на творчество, да има сцена, светлина, прожектори. Творчески неща. Да. Те влекат тебе. Точно, спорта не. Спорта не. Спорта не е творчески, така ли? Не, то е повече физическо, не емоционално чувство, което... Дани, нещо, какво напредваш отзад, не мога да разбера.
казаха да застана до плазмата, защото няма къде други. Ама, осветление? има ли, Дани, има ли микрофон на плазмата да говориш на него? Не, аз искам да свирна на нещо. Добре, аз искам да питам нещо обаче. Да. Сара, винаги ли две повече от едно? Не. Не, а била ли си примерно с двама футболисти, как да кажа? Защото четохме едно твое интервю, в което ти разказваш, че на Нова година си била с двама популярни национали. Нали така? И се очудих, защото в него ти казваш, че вечерта е започнала преди полунощ и всъщност е свършила... Дани, какво? Извиняйте, защо го... Свършва на Дани, обяд. ела, приятелю. Защо го държите в тая тъмнина там? Той е като някакъв такова, гледай, като някакъв все едно глас, който се Все пак обажда. Нова година, кога свършва в 12 или в 1, няма как да стане. Добре, ма ти казваш, че те кои бяха, че аз не ги запомнях? Манолев и... Манолев и кои? Будуров. Будуров и Манолев. Ама виж как каза Будуров? Май Будуров повече. Будуров по-добър ли от Манолев? Ами не знам. Не гледам много. Кое не гледаш много? Футбол. А кой ти Аз допадна те питам визуално? за купона, бе, за купона. За купона ми не. По принцип той Будуров дойде по-късно, а Манолев си беше на цялото тържество. Ама аз те питам кой е по-добър за купона, Манолев За или Будуров? купона? Манолев. Манолев е по-добър от Будуров. Купонджия, да. Да. А понеже ти кажеш, че си била цяла вечер с тях Да. и до другия ден на обяд, Ами доста това не е ли много попяхме. дълго? Еми да ти Доста кажа попяхте? Да. Всички пееха. Всички пееха. доста попяхте. Да? Да. И посвирихте, и попяхте, каквото... Много, направо голям купон. Голямо творчество искаш да кажеш. Не, наистина беше много весело. Аз, между другото, сега не съм си прекарал толкова весело на Нова година. Те наистина знаят как да се забавляват и няма идиотщина, няма вулгарщина, няма... Как да ти кажа? Футболисти и няма идиотщина, няма Не, българ. нямаше. Не, просто много интелигентно така подходиха. Към Аз целият двамата. празник, не двамата, смисъл, те си бяха и семейни двойки и всичко и беше много... А след това виждали ли сте се с тях? Да, те са идвали Ма там. заедно, с Манолев и Будуров и ти едновременно. Заедно, да. Да. Да, вие си се виждате, тримата Не, не непрекъснато. сме се виждали тримата. Добре, благодаря ти Само много. не пиваме, Много ти това е. благодаря за това интервю. Дани, благодаря ти за асистирането. Беше изключителен там в тъмното. Беше много, много силно. Това е много добро изпълнение. Мисля, че ти разшири границите на телевизионния бизнес за винаги. И продължи.